Майстори занаятчии от Шуменски регион, от Велико Търново, Горна Оряховица, Бяла и Троян участват във второто издание на Националния панаир на занаятите. За носителите на традициите и непреходната красота на българското в следващите минути. Второто издание на панаира на занаятите е под мотото Майстори. Повече за събитието ще ни кажат организаторите от Народно читалище Напредък. Това е една инициатива на читалище Напредък 1869, която се роди след една поредица от демонстрации как се прави това. Демонстрирахме различни занаяти и творчески дейности, така решихме, че това нещо може да прерасне в едно по-голямо изложение. И вече за втора година съвместно с Община Шумен организираме национален панаир на занаятите под мотото Майстории. Има ли интерес от страна на шуменци? Да, интересът е голям. Свързваме го с празника Вяра, Надежда и Любов. И първото издание, и сегашното са около тази дата. Като идеята е майсторите, водени от вярата и надеждата, с много любов да сътворяват своите прекрасни български изделия и да пренесем част от традициите в настоящето и бъдещето, тъй като на настоящото издание шуменци и гости на града могат да видят изделия, които са породени от уменията и знанията, предавани през годините от автентичните майстори към съвременни интерпретации на тези традиции. В панаира на занаятите майстори от различни краища на страната представят ръчно изработени изделия, които впечатляват с разнообразие по отношение на материалите, използваните техники, мотиви и багри. Здравейте, казвам се Мария Робева от Горна Оряховица. Занаятчия съм, изработвам национални кукли и днес сме гости на Шумен, за което благодарим за поканата. Добре сте дошли и да ни видите какво работим, какво правим, какво създаваме. Как се създава една кукла от раждането на идеята до самото изпълнение? Само с едно нещо. Любов. Само с любов. Как подбираш фолклорните носи, с които са облечени твоите кукли? Тези кукли, които представям тук, не са съобразени с етнографските области, но използвам материали, жива вълна, такани платна, естествени материали и много автентични платове използвам. Така че искам да дойдете и да ги видите. Това е. Заповядайте. Още веднъж ви каня да дойдете и да ги видите. Българската шевица е вдъхновявала наши и световни дизайнери. Шевицата е не само украса, тя е история. В нея е кодиран усета на българката към красивото и непреходното, разказва майсторката от Шумен Иванка Петрова. Малко бяхме поизоставили корените, да кажа, културата, но сега много се възражда и много ги търсят. Това всичко сега съм го изработила, не от едно време, деца казва, и съм го изработила с голямо желание и любов. Просто ми доставя голямо удоволствие, отмарям, даже лекува, честно казано. От какво лекува? От нерви, от някакво спокойствие, някакво тръпка. Има тръпка, когато се шие. Хасан Хасанов от Велико Търново е един от младите ентусиасти, избрали да продължат фамилната традиция, въпреки че професионално е свързан с университетската библиотека. Как един млад човек се хваща с занаят? Ами стига да има мерак, се хваща за занаят, но при мен е наследствено. В смисъл, дядо ми е бакърджия, баща ми също работи този занаят, те изработват съдове. А това е нещо, което аз развих от техния занаят, започнах да правя бижута от изрезките, които изхвърляха. Как се ражда дизайна на едно бижу?
Честно казвам, аз по принцип много често са ме вдъхновявали неща, които са примерно открити български съкровища, които са средновековни български съкровища, които съм разглеждал по музеите в Велико Търново. По принцип взимам един елемент и го приспособявам в моя дизайн, на моите бижута, но като цяло човек може да се вдъхнови от всичко. Майстор, занаятчия, дизайнер, творец. Какво си ти? Всъщност, да се занимаваш с подобен занаят, би трябвало да си и четирите, но като цяло аз се определям като занаятчия. Моята професия е съвсем различна. Аз работя в университетска библиотека и съм библиотекар. Но това просто ми е генетично заложено, може би, не знам. Нещо, с което съм израснал, реално погледнато, в работилницата на дядо ми съм виждал какво прави той, как работи и така нататък. И дойде един момент, когато никога не ми е минало през ума, че ще се занимавам точно с това, но реших, че ще го направя и се получиха нещата. Пренасяш ли се в друг свят, когато работиш? Не бих казал, че се пренасям в друг свят, но определено, когато човек прави нещо с желание и с обич, то това го успокоява, това му доставя удоволствие. Бих казал, че е нещо полезно. Един от най-старите занаяти, гайтанджийството, продължава да намира приложение в съвременността. Идеи за първите модели бижута майсторката Янка Ковачева взела от раклата на своята баба. Вълнения гайтан за бижу е много труден за работа. Поначало вълната е много своенравна. Тя аба вид на гайтан, те са 12 нишки, много стегнато, не се подава лесно на правене, било на ъгъл. Да се оформи най-лесно, естествено, е кръг, спирала, нали, тези кръговите, които е. И постепенно то увлича и то си направи ми това, нали, дали покрай гривничките, следвах я и други и така. Интересно е, то го прави човек, работи човек, който, нали, така с душата, с сърцето, хубаво, приятно. Обича го, най-вече и търпение има и желание.